bilo mi je mnogo interesno. I može bio podobručen da sme razumeli sičko. Но, мои отборници се шалели, че за то време, кое вие сте приели 10 точки, у нас 40. И думаю, что треба повече да платим за това, че повече точки са разгледани. А това е кръга на шега. Имаше интересни теми. Едната от които беше свързана с пенсионери, доколкото разбрахме, и пътуване на пенсионери по градска линия. Това при нас са били въпроси преди 10-12 години. И проблемът е бил такъв, че средна продължителност на живот по българско, а мисля по Европска линия малко по-више, е 72 година за мъже и 79 за жени. А у нас има наредба, коя е подкрепена от целия общински съвет. А всеки човек 70 години и више може да пътува безплатно по цялата градска линия. Ви сме причали, извините, још неколко минути на площ от 100 декара, там де е цивилна откриване. Следващия месец има нова швейцарска фирма с 150 работници и још една от Израел. И мислим, у нас нема свободна зона, но също има много инвеститори от всяка. И наши, и външни, това не е никакъв проблем. Надявам се пак да дойдеш и да поканите хората следващия път, така както ние сме дошли цели общински съвет. Добре, разбира се, браво!